гледай на някое трънче да не седнеш. Скочиш като жаба тогава. Или аз се обърни и дай една усмивка. Кажи здрасти за пред камерата. Здрасти. Я изпей една хубава песен. Ане. Другото, което се прави в планината е да се пеят песни. И после? И да се свири на китара, ама който може. И да се свалят туристки.